Здравейте! Казвам се Полина Петкова и съм менеджер в Admiral Market. Сега ще ви покажа колко е лесно да си отворите демо сметка и как да търгувате. Първото нещо, което трябва да направите е да отидете на нашия сайт forextrade.bg. Нека ви разкажа малко повече за нас. Admiral Markets е лицензиран в Европейския съюз инвестиционен посредник с издаден от Комисията за финансов надзор на Естония лиценз, който можете да погледнете ето тук, в секцията за нас. Ето тук. В Република България извършва дейност чрез инвестиционния посредник Admiral Markets AS, клон България, лицензиран от Българската комисия за финансов надзор и записан в електронния ти регистър. Можете да се уверите ето от тук. Трябва да ви кажа, че от създаването си през 2001 година Admiral Markets Group се разрасна до над 40 страни от цял свят, което я превърна в глобална организация. Чрез физическото ни присъствие във всеки географски регион, в който оперираме, успяваме да предоставим техническа поддръжка на своите клиенти по възможно най-добрият начин. Относно България, гордо заявяваме, че предоставяме едни от най-добрите условия за търговия. Друго, което ни отличава от останалите инвестиционни посредници, е това, че за пълна прозрачност качваме дори годишния ни доклад на сайта. С него можете да се запознаете от тук. Така, Admiral Markets предлага два типа сметки. Това са Admiral Standard и Admiral Pro. Тях можете да погледнете от сметки, видове сметки. Ето, например, нека да погледнем Admiral Standard. Ето тук можем да видим инструментите, достъпни на тази сметка. Това са валути, метали и енергийни фьючерси, CFD на акции, CFD на индекси. Тук спредът е фиксиран. Нека сега да погледнем и сметката Admiral Pro. Трябва да ви кажа, че тези сметки Admiral Pro с така нареченото пазарно изпълнение ECN, No Dealing Desk, т.е. вашата поръчка отива направо при банката без Dealing Desk. По такъв начин имаме изключително бърза екзекуция. Тук имаме и 5 цифрени котировки и възможно най-низките плаващи спредове от 0,1 пипс на евро-долар. Котировките и ликвидността по сметките Admiral Pro се получават директно от най-големите световни банки, като Citibank, Morgan Stanley, Deutsche Bank, UBS и много други. Нека сега си отворим и демо сметка, например Pro. Какво трябва да направим? Отиваме в кабинет на трейдера, ето от тук горе, вход в кабинет на трейдера и си правим регистрация. Ето тук записвате вашите данни. И вашите имена на латиница. Това, че приемате общите условия и се регистрирате. Изпратено е потвърждение на вашия имейл адрес. Кликвате върху линкът, който сте получили. И дописвате вашите данни. Разбира се, вие записвате коректните си данни. Потвърждавате, че предоставяте пълни и коректни данни. И се регистрирате. Отварянето на сметка става ето от тук. Отворете демо сметка. Казахме, че ще отворим вид на сметката Pro. За валута ще изберем български левове. Трябва да ви кажа, че това е едно чудесно предимство на Admiral Markets, а именно възможността сметката ви да бъде в български лева и да теглите изключително високи суми при такса от 80 стотинки. Ливаричите 1:100, сума на депозита, например 5000. Съгласявате се с общите условия. И при успешно завършване на процедурата ще ви се отвори ето това прозорче с данни за номер на сметка и парола, а също и с линк, откъдето да изтеглите платформата и да стартирате вашата търговия. Ето от тук. Изтеглихме платформата, инсталирахме я и я стартираме.
картата ни се появи ето това прозорче за вход в клиентска сметка и тук записваме номерът на сметката и паролата, които получихме. Въвеждаме ги, като гледаме да няма никакво разстояние. Получили сме две пароли – търговска парола за сключване на сделки и инвеститорска, която е само за наблюдение. Сървърът си остава демо, запомняме информацията, за да не я въвеждаме пак. И ето по такъв начин вече ние сме в нашата сметка. Ако вашия терминал не е на български език, можете да смените езикът от изглед, languages, Bulgarian. Ако цветово не сте удовлетворени, можете с десен бутон върху настройки Black on White, например, да промените цветовата гама. Нека сега да погледнем и балансът по нашата сметка. Ето тук долу търговия. Балансът ни е 5000 долара, текущ баланс, свободен марджин. В момента сме на валутната двойка евро-долар и нека да сключим една сделка. Отиваме на нова поръчка и избираме, например, да продадем. Току-що сключихме сделка на продажба, като ето тук виждаме и детайлите на нашата сделка. Времето, в което сме я сключили, видът, размерът, символът, т.е. на коя валутна двойка, цените, както и дали сме на печалба или на загуба. Ако искаме да спрем сделката, просто два пъти кликваме с ляв бутон и затваряме сделката. Нека сега поставим и една чакаща поръчка. От тук отново, нова поръчка, чакаща, buy stop. Като тук ние ще изчакаме цената да достигне определено ниво, за да се сключи сделката. Това ниво въвеждаме ръчно ето тук. Stop loss. Тези стойности се въвеждат съобразно правилата на риск менеджмента. Поставяме поръчката. И от тук вече виждаме детайлите за нея. Ако искаме да я спрем, отново два пъти кликваме и я изтриваме. Видяхте колко лесно се открива демо сметка и как се пуска сделка на световните финансови пазари. Пожелаваме ви успешна търговия!